Познахте я, нали? Великолепната емблема на Банкя. Балнеов дворец, сътворен от баварския архитект професор Карл Хохедер. Първият камък е положен на 7 март 1907 година, на собствения му рожден ден. И това е повече от посвещение. В негова чест, в това бижу на архитектурната мисъл, вече е обособена изложбена зала с прилежащите й пространства. Тя носи името Хохедер. Тук ще гостуват оригинални български и чуждестранни творци. Първи са художникът Владимир Чукич и скулпторът Любомир Добрев. Прекрасната архитектура хармонира по един неповторим начин със стойностни произведения на изкуството, които ще бъдат експонирани. Душата се чувства у дома си в един архитектурен шедьовър, роден като бисер от мида от сърцето на своя създател – архитект Карл Хохедер. А ето ги и двамата архангели – на изцелението Рафаил и на добрите вести Гавриил. И добрата новина е, че Банкя вече има едно по-специално пространство за изкуство и култура – зала Хохедер. Винаги съм си представил балнеолечебницата като място за културни събития и социални контакти. Място, в което да каним значими творци. Място, което да живее с ритъма на Банкя.